от съставането на Военно-медицинска академия е позвен началник на кръва капитан Киров. Уважаеми госпожи и господа, днес честваме 134-та годишнина от създаването на Военно-медицинска академия и почитаме паметта на загиналите медицински чинове и звънини. Диго! За загиналите медицински чинове! Запор! Вице-президент на
моля гостите и гражданите да поднесат своите ръце и цветя.